Честит празник на музиката! Аз се казвам Криси. За мен музиката тя ме прави по-щастлива и харесвам да свиря на другите хора, за да ги правя тях по-щастливи. Здравейте, аз се казвам Александра, на 9 години съм. Честит празник на музиката! За мен музиката тя ме успокоява, кара ме да се чувствам щастлива. Когато съм тъжна, тя ми помага да се развеселя и ми дава хубави спомени. Здравейте, аз се казвам Сами. Обичам нотите, защото тяхната музика много обичам да чувам, дори човек как свири на пиано. И обичам просто, че и аз обичам много да свиря на пиано. Аз съм Лея, на 11 години съм. И за мен музиката е начин, по който можеш да разкажеш история, начин, по който можеш да се успокоиш или просто има един език на музиката, който само музиканти и певци знаят. Здравейте, аз съм Ема, искам да честита празника на музиката, на всички, които я обичат. И няколко думи, които бих казала от сърце са: музиката не е просто предмет за мен. Тя е част от мен. От много малка пея, от много малка свиря и това обичам да правя. Аз се казвам Адам, аз съм на 14 години и обичам музиката, защото ме прави щастлив.